Гладка кожа, здрави ногти и лъскава коса. Не си въобразявате. Напротив, хормоните работят. Оглеждате се и се питате. Това аз ли съм? Кожата сияе, косата е като от реклама, а ногтите като след маникюр. Това не е самозаблуда. Просто сте бременна и отново са намесени хормоните. По време на бременността хормоните прогестерон и естроген просто творят чудеса. Засилват кръвообращението, подхранват кожата и я правят доста по-хидратирана. Удължават живота на косама, затова косата ви изглежда по-гъста. Подобряват здравината на ногтите. И едно предупреждение от мен. Феята на стволовите клетки и красотата. Не, каляската няма да стане на тиква след полунощ, но знаете, че след раждането хормоните ще се успокоят и е възможно част от магията да отлети. Затова се подгответе с подхранваща грижа и търпение. А ако искате да научите повече за вълшебствата на стволовите клетки, просто ни попитайте. А междувременно в коментари може да ми споделите вие как поддържате вашата красота през тези скъпоценни 9 месеца в очакване на вашето бебе.